Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, очакванията за днешния ден да протекат по един смирен начин, защото от вчера отношението на Европа към България не е същото. Продължение на 10 дни имаше два начина, господин два Ангелов, механизма да се покаже корупцията и липсата на върховенство на закона в България. Господин Стойнев, по-спокойно, аз... Първо мисля, беше докладът от страна на Европейската комисия. Европейската комисия. Мониторингов доклад, който показа, че в България съществува корупция, в България няма свобода на медиите, липсва върховенство на закона и най-очудващо ГЕРБ и Обединени патриоти казаха: чудесен доклад! Това е един позитивен доклад. От вчера има резолюция на Европейският парламент, който ясно, забележете колеги, посочва виновникът за тази корупция и виновникът за тази корупция и за липсата на върховенство на закона, за липсата на свобода на медиите, за отклоняването на европейските средства се намира ето в тази част в залата. От вчера Европа заяви, показа, с пръст посочи кои са виновниците. Виновниците за това състояние са именно от Политическа партия ГЕРБ и от Обединени патриоти. До сега нито веднъж Европа не си е позволявала да посочва България с пръст, знаеки какво се случва в България. От вчера погледът на Европа е съвсем различен. И колеги, няма как, ние трябва да го признаеме в тази зала и трябва да намерим правилното решение. Нека обаче да видим какво се случи вчера в Европейският парламент. Гласували за 358 европейски депутати, против 277, въздържали се 58. От българските евродепутати всички социалисти гласуват за. ГЕРБ са против. Колеги, моля ви. ГЕРБ са против. Джамбаски и Слабаков против. Трима депутати от Движението за права и свободи са въздържали се. В подкрепа на резолюцията са и групата на социалистите, групата Обнови Европа, където са представителите на френския президент Емануел Макрон, групата на Зелените и на Крайната левица, както и 22 независими европейски депутати. Прави впечатление какво се случва в ЕНП. 29 евродепутати са се отклонили от партийната линия, 6 са гласували за, включително и Радан Кънев, 23 са гласували въздържали се. Това са близо, колеги, 10% от представителите на ЕНП. Сред тях са представители от Полша, Швеция, Белгия, Холандия, Чехия, Словакия и Финландия. Така ЕНП остава в малцинство в Европарламента. Забележете с кой, колеги? С представителите на европейските консерватори и реформисти, доминирана от полската партия Право и справедливост на Ярослав Качински и крайната десница. Крайната десница, която изповядва тези, които са заплаха за европейските ценности и за европейската демокрация. В момента в тази членуват 73 депутати от 9 страни. Като мнозинството са от италианската партия Лига Салвини, Френския национален фронт Люпен и Алтернатива за Германия. Кой подкрепя Борисов в Европа? Качински, Орбан, Салвини, Люпен. Това е подкрепата, на която разчитате. И забележете, уважаеми демократи, кой ръкопляска в залата. Всички, които имат крайно десни, които имат наистина притеснителни тези за относно върховенството на закона, относно свободата на медиите, относно правосъдието, ръкопляскат и се радват. Само че, скъпи приятели, това не е, как да кажа, това не е такъв голям проблем. Това вече става диагноза. Диагноза, защото нашата демокрация е болна. От Европа заясно заявява, че ние има основен проблем. Тази демокрация трябва да бъде излекувана или да се намери лек. Защото не е нормално да се казва, че евродепутатите призовават за пълно и безусловно зачитане на европейските ценности. Граждани за европейско развитие на България.
до там я докарахме, че от Европа се притесняват, че вие не можете да защитавате европейските ценности. Не случайно България е в дъното на всички класации. Било то по медии, било то по свобода на словото, било то по върховенство на закона. Не случайно няма и инвестиции в страната. Защото за да дойде един инвеститор, той трябва да чувства тази сигурност. А не когато се показва в един документ, че близки до управляващото правителство заграбват европейските фондове. Тук вече говорим за проблем за публичните финанси, уважаеми колеги, за стабилността на публичните финанси. Тук вече говорим за един нов механизъм, който трябва да бъде изработен, така че отново да върнем доверието в българските институции. Доверие, което благодарение на 10 годишното ви управление, вие загубихте. Проблем е, че тази декларация, и не трябва да се радваме на такива декларации, ние трябва да бъдем смирени веднага, да осъзнаем, че има един огромен проблем. Защото този огромен проблем не е това, което вие се опитвате да извадите като основни неща, които дори ги няма и в самата декларация. Основният проблем е, че българските граждани не вярват на своите институции. Българските граждани не вярват на това правителство. Българските граждани нямат доверие в този парламент. Единственият лек за това лечение е незабавна оставка на парламент и на правителството. Нови парламентарни избори, защото в Европа считат, че България все още има шанс. Все още има шанс. И тези това мнозинство, което европейските депутати дават шанс на България в един кратък период ние да решиме нашите проблеми чрез незабавни избори, оставка на това правителство и намиране на правилният ход. Така че се обръщам към всички български граждани да не губят надежда. Европа е с нас, въпреки корупцията, която се шири. И наистина българските, младите хора, младите семейства все още имат шанс да живеят, да сбъдват мечите си в България. Но не с подобно правителство като вашето. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Стойнев.